Добър ден, дами и господа! Казвам се Паула Димова. Благодаря, че днес имам възможността да представя темата за мисията и визията на една организация. Ето какво казал един предприемач, когато го попитали какви са визията, мисията и целите на фирмата, която е създал и която управлява, и дали неговите клиенти и служители ги знаят и ги разбират. Аз съм създал тази фирма и зная много добре какво искам и как да го постигна. И служителите ми го знаят, та нали работят тук. Клиентите, те се интересуват само от цени, а не от мисии. Но дали това е така? Какво е визия, мисия и цел на една организация? Визията, това е картина за бъдещето. Мисията е следствие и резултат от нея. А ценностите, те са отражение на фирмната ни култура. Основната цел на анализът на мисията, визията и ценностите на една организация е да разберем. Знаем ли в каква посока вървим? Какъв е нашият пазар и кои са нашите клиенти? Как е организирана дейността ни? Стабилни ли сме финансово? Подкрепят ли ни клиентите и служителите ни? И имаме ли потенциал да растем? Как съответно да определим стратегията на една фирма? Чрез определянето на визията, мисията, целите и задачите. Визията означава представа за бъдещето такова, каквото го виждате. Това е, дори ако искате, истинската ви мечта. И колкото по-ясна и реалистична е тя, толкова по-сигурно е, че ще я постигнете. Мисията отговаря на въпроса защо съществуваме. Тя е вашата причина да съществувате за света. Това е пътеводна светлина. Какво да очаква да намерят вашите клиенти и съответно какво да постигнат вашите служители. Мисията трябва да бъде ясна и реалистична, за да може да дава основни насоки на дейността на вашия бизнес. И в същото време мисията трябва да бъде и достатъчно обща, за да може да дава възможност на фирмата да расте. Мисията определя целите. Целите, това са тези конкретни постижения, които помагат да се осъществи визията и да се оправдае мисията. А съответно задачите, това са наръчникът, който осигурява концентрирани и целенасочени действия на вашите служители. Ето какво стратегията е основата, около която построяваме бизнес процесите, определяме квалификациите и изискванията на нашите служители, изготвяме финансови бюджети и прогнози, определяме методите и средствата за комуникация и за реклама и за привличане на клиенти, определяме и съставяме графика за изпълнение. Стратегически мислещите организации и мениджъри гледат напред в бъдещето. В този смисъл е и посланието на Питър Дракър, който е един от най-добрите стратези за управление на бизнеса. Той казва: утрешният ден винаги идва и той винаги е различен. Дори и най-мощната фирма може да се окаже в неприятност, ако не е помислила за своето бъдеще. Да си сюрпризиран от това, което се случва днес, е риск, който дори и най-богатата фирма не може да си позволи. Мисията е главният пункт за стратегическо планиране. Затова в съдържанието на мисията се включват принципите, кредото и ценностите на фирмата. Те са точно, ясно и еднозначно определени и са като настолна книга за вашия персонал. Съответно, ето някои мисии на известни фирми в света. Мерцедес – най-доброто или нищо. Тойота – добра продукция и добра мисъл. IBM – сериозно обслужване, пазарно лидерство, промишлен стандарт и доверие. McDonald's – качество, обслужване, чистота и ценност. Tefal – ти мислиш за всичко. Philips – нека правим нещата по-добри. Но нека сега да видим какви са общите правила за определяне на мисията. Мисията не описва детайлно дейността на фирмата, а само тази част, която тя се чувства най-силна и най-уверена. Мисията изразява повече отношение, отколкото дава информация. Мисията трябва да изразява тези намерения на собственика, които са насочени към социалния ефект на дейността на фирмата. Мисията трябва да са вложени само позитивни емоции,
и тя трябва да дава само, трябва да дава такава информация, която да предизвиква у хората желание за действие. Мисията включва най-съществените бъдещи намерения и насоки на развитие на фирмата, такива, каквито са атрактивни за нейните служители, за нейните потребители и са над нейната конкуренция. Най-важно е мисията на фирмата да бъде ориентирана към потребителя. Показателен е и примерът на американския мениджър Фред Дейвид по отношение на това какви са интересите на клиентите. Клиентите казват: не ни предлагай неща, предложи ни идеи, емоции, усещания, обкръжение и полза. Не ми предлагай дрехи, предложи ми атрактивен вид. Не ми предлагай обувки, предложи ми удобство за краката ми и удоволствието да ходя. Не ми предлагай къща, предложи ми комфорт, сигурност и място, което е чисто и уютно. Не ми предлагай плочи, касети и дискове, а ми предложи развлечение и звук на музика. Не ми предлагай инструменти, предложи ми ползата и удоволствието да се изработват красиви предмети. Целите са елемент на мисията на фирмата. Те са специфичните резултати, които се стремим да постигнем при изпълнение на своята мисия. Заинтересовани към мисията на фирмата е се и група от хора с различни интереси. Повечето успяващи компании в света се придържат към неписаното правило, че последните и най-важните решения се вземат от ръководството на компанията. Стабилното ръководство, главата на бизнеса, са в основата на успеха. Както са казали хората, рибата започва да се вмирисва към главата. Затова човекът с идеите, главата на бизнеса, той е този, който определя визията, мисията и ценностите на фирмата. Също така, за да се случи това, трябва да се вложи не само креативност, а най-вече хъс, усет за риск, модел на подражание и най-вече сърце. Благодаря за вниманието.